Изда! Хе, аз съм Супрем ПГ. Добре, ще видно в този епизод на Тривиадор, България и всичко ми се зареди. Всички шокери, всичко ми се заредило и по-добре да ги обрем, че всъщност с това май не съм го ползвал, ще бъде интересно. Ама за сега аз са ни на най-важни зрителите, защото те буквално ни казват отговорите без ни дори да мислим, ама тази игра, нали главно там са да се мисли, а не така. Добре, после ще получи, после това знаете, блебе. Добре, сега да си вземем оградите. Имаме, дай да видя колко часа. Добре, сега да вземем и пирата. И май няма повече жокери за събиране, освен папагала и това от нагрузник и един телескоп. И като гледам нищо дори като имам 4 телескопа, така че дай да посъбем и доходите. Добре, вземе данъка, ама после ще слагам статуи, така че да започваме с атоките. И сега начало. И сега ще чакаме с абонентите. И съжалявам, че нямало клип под една седмица. Просто трябваше да учим за тези плюс. Нямало много време, така че най-кръвно до лятото ще запробваме да качваме по-често. Вау, за първ път да съм по-далеч от тях и да имам време да се заредя. Добре, да започваме с въпросите. Добре, колко са сестрите в едноименното прием 2 Чехов. Как? What? Добре, ано да не тръгне към мен Митака. Добре, и сега Хроника. Добре, не идва към мен, че ще това супер е. Добре, колко е 145 на нулева стена? 40? Не знам всъщност колко. Добре, посъне съм на второ място. Фактично не е зле. Само моля се да не е към мене. Добре. И като най-наглите ще... Добре. Я го стоим. Добре. Ама сега... Добре, ще се заградим от тук и сега да му следващото да го видим правилно. Приблизително колко километра е дълъг екваторът? Сериозно ли 100? Добре. 40 000 километра. Добре. И само ще трябва да се... Добре, добре съм така, че мен те сама. Ама според мен са повече, а не са толкова. Добре, колко минути трябва един епизод от първи зона сериала? Колко минути? 40? Добре.
Сега тук се спасихме. Ама бързо да се засъгадя, да се опаковам самичък. Добре, опаковах се. И сега не мога да ме ръчна до такова. Моля те, моля те. Добре, сега само един въпрос и ще се заградим напълно и ще може да решим. Добре, през коя година е починал 1976? О, който бях най-близо. Добре, сега напълно се пакетирам. И тук и сега автоматично съзление ще се сложи там и добре. Сишит ми се то до 2000 и сега започват битките. И сега it's time to battle. Ого, добре. Какво начало диск кейса си в паметна. Без звучи малко на английски. През коя година е създадена книгата на 1998? Как? Добре. Да се представим, че не сме го видяли. Добре, в кой филм не участва Силвестър? Аз не го знае. Сега да видим къде ще е най-удобно. Далеч не е ми най-голяма територия в... Добре, какъв вид орли са четирите фигури? Царски орли. И с шок е нещо, ама... Що да правим? Добре. Добре, сега съм аз. О. Не. Добре. Какво месо се яде традиционно на Юргена? Кой не го знае? Аз как не го знам. Колко метра височина могат да достигнат оковите дървета? 25? Как бе? Добре. Аз си посадих едно ябълково дърво. Ама е още малко, така че ако знаех, може ще да поводя, ама моето е още малко. И ако искате, можете да си купите ябълки от мене. Какво е пак? Добре. Кой знае какво е палко? Добре, сега ще трябва да се борим за територията с този, че направо ще съм напълно. Не. Добре. Към червения атака. Откъде поискате на мечката кола? Добре, ме хайде още. Добре да ни подсказва. Дали? Тази... Ще кажем за жоги. Колко ми стана? Добре, не почетоха по-само. Сега на второ... О, на първо място съм супер. Сега ще... Искате да е добре.
Колко е 11 по 10? Се значи 110 делено на 2. 60. Да. Той 10 лено за 55. Бързо дълго не знам от коя ера са периодите, къде добре това е другите киш не ми звучаха като и пак са си на първо място, ама последния въпрос просто бях обхаран, не че не знаех честно. И сега към червения атака! Добре. Кой създава върховчета? Просто си отговорих. Знам, че Васил Левски се бори за свобода на България, ама кажем отгоре не мислете за тъп. Добре, в коя държава се провежда ежегодния фестивал на скалата? Аржентина? На скалата. Добре, са червения, за всичко или нищо? Добре. Ти го биш, пък то скача. А топка? Добре. Колко години не навърши българското кино на 13 януари? Моля се да е вярно. Гадняр такъв. Гадняр. По-домасен гадняр.